Защо първата българска научна история я пише чешкият евреин Константин Иречек, който ни измисля славянското море и азиатският происход и го втълпява на последвалите го историци. Иречек пристига у нас едва през 1879 година, малко след освобождението ни. Този специалист без никакъв опит, едва навършил 25 години, буквално измисля българската история за една нощ. Защо именно той подменя историята ни? Защо без да съпоставя исторически извори, документи от антични хронографии, без да изследва бит и култура, написва нещо, което обслужва всички, но не и българските интереси? Нека да започнем от неговото семейство. Дядото на Константин Иречек е Павел Шаварик, официалният историк на Австро-Унгарската империя по това време. Австро-Унгарската империя и Руската империя са в спор за кой ще властва над славянските народи, които се намират под властта на Османската империя. Целта на двете империи, разбира се, е контрол над проливите. Обявявайки се за защитник на славяните, двете империи се опитвали да разширят сферите си на влияние в посока Босфора. Нека отбележим, че Австро-Унгария първа прокарва теорията за панславизма. Панславянските идеи за първи път са изложени от хърватския мисионер Винко Прибоеви в средата на 16 век. Следващият поред панславист е Марво Урбини, написвайки книгата Царството на славяните. По гражданство рагузец или по-ясно хърватин. По случайност през 19 век Хърватия е част от Австро-Унгария. А кой е първият, който утвърждава терминът панславизъм? Е именно Ян Херкел през 1826 година. Отново чех, също както и Константин Иречек. Планът бил прост, но добре разчертан. Общо категоризиране на народите около проливите за по-лесен контрол. Първото условие е там да има славяни, без значение дали реално това е така или не. Действията на споменатият от мен Константин Иречек и цялата гилдия след това са само част от плановете на външната политика и задкулисните ходове на Австро-Унгария и Руската империя. Като се стига до написването на първата научна история на България, а именно история на българите от Константин Иречек. Измислиците на Иречек и неговите сподвижници в лицето на Марин Дринов са следните. Около 10 000 кривокраки, татароподобни номади, които не са слизали от кон, са минали Дунав и са разбили 80-хилядна армия византийска от ветерани, които току-що са размазали арабите и са спрели настъплението им. После тази номадска група е построила така по принципа, както се строят юрти и палатки, градове като Плиска и Преслав, като за Плиска пътешествениците са писали, че според Хубост се сравнява с Константинопол. Пълни измислици. Та идеята на господин Иречек, че тази малка номадска група се претопила в славянското море, е меко казано смешно. Един от наследниците на панславянската доктрина, българин, който до последния си дух проповядва, че ние сме хуни и че идваме от Азия някъде и че ние никога не сме били тук, на тази територия, е Васил Златарски. Той и неговата гилдия потискат други български историци, които защитават произхода на българите.